Веселин Марешки бил готов да подкрепи евентуален вот на недоверие. Дори неговите депутати да го инициират, но това щял да стане в подходящия момент. Проблемът е, че за иницииране на вот на недоверие са необходими 48 гласа, а депутатите на Марешки са само 12. Няма нито едно събитие, с което ние да се гордеем от 26 марта от изборите до сега. Минава повече около половин година или повече, сега да не ги смятам месеците. Няма нито едно събитие, нито една случка, с която България да се гордее пред света. Абсолютно бихме подкрепили вот на недоверие. Ако не се случи нещо, аз не виждам нещо да се случва, няма смисъл този парламент, това правителство да става. Управляващите съзряха зад кулисни игри между партия Воля и БСП. Не съм изненаден, но според мен този вот няма никакви основания да мине, ако изобщо има такъв вот. Не знам дали говорят от свое име или от името на някой друг. Те могат да играят ролята на маша на БСП, каквато роля играха през първата сесия. Те ГЕРБ си имат стратегия да обвиняват всички останали, кой какво ползва. Когато те ползват Воля за маша, няма лошо. Ако БСП я ползва, лошо. ГЕРБ, партньорите си мини във властта, но политиката си не, като вълка. ДПС не се ангажираха с конкретна позиция. Ние от ДПС предпочитаме да седнем и да разговаряме с всички и тогава ще формираме наша позиция, а няма да формираме такава през медиите или по кулоарите в парламента. Въпреки това и от ДПС са на мнение, че до този момент правителството е свършило твърде малко.